Здравейте! Аз съм доктор Илана Петкова, намираме се в Контур Клиник, а това е новият епизод на моята поредица, в която ще гледате най-различни видеа от естетични процедури, как се случват, как изглеждат, усложнения при тях, също така различни дерматологични състояния, заболявания, медикаменти, които се използват за тях, различни съставки от грижата за кожата, как да подобрите грижата на кожата си. Така че ако всичко това ви е интересно, може да се абонирате. В днешния епизод с това коледно човече и вас ще си поговорим за Roaccutane. Често използвам медикамент за акне. Roaccutane е едно от средствата за справянето с него. Останете до края на клипа, за да получите конкретни съвети как да се предпазите от тези нежелани реакции, които съпровождат приема на препарата. Акне. Това е изключително чест проблем, особено при тинейджерите. Много затормозява тези пациенти, затруднява социалните им контакти, понижава тяхното самочувствие. Затова решаването му има изключително благоприятни ползи по отношение на пациентите. Акнето има различни прояви при различните пациенти. Най-леката форма съответно е комедонното акне, при което има затворени комедони, отворени комедони, черни точки. И то сравнително лесно се лекува, най-често с локални препарати. Има и умерено акне, то обикновено е папулозно, т.е. с червени пъпчици. Умерено тежко, папулопустулозно, т.е. има червени точици като пъпчици и има и гнойни пъпки. И има и тежко акне. То вече се нарича нодулокистично. При него вече има големи формации, които се наричат нодули, зачервени уплътнения в кожата, които са надигнати, често са болезнени, понякога от тях изтича гной и могат да образуват като ходове помежду си, така наречените фистоли. Всъщност, Roaccutane има своето приложение, обикновено при умерено тежкото и тежкото акне. Препарата представлява капсула, която се приема перорално, т.е. през устата и се изписва в определена доза, по определен начин, определени схеми. Изключително важно е той да се изписва от дерматолог, защото е сериозен препарат, който може да има сериозни странични действия и трябва да бъдат взети предвид различни фактори. Преди изписване на препарата е важно да се направи един обстоен анализ на организма, на оплакванията, дали има някакъв хормонален проблем, дали има някакъв вътрешен проблем. Тъй като често съм имала пациенти, които са минали курс на Roaccutane при друг специалист, тяхното акне се е подобрило временно и след това отново е възникнало. Това е защото не е взето предвид вътрешното състояние на организма, хормоните. Когато препаратът се спре, когато има вътрешен проблем, просто отново има релапс, възобновяване на акнето. И когато съответно се изключат другите отклонения в хормоните и се нормализират, съответно и има индикации, т.е. акнето е тежко, умерено тежко или не се повлиява от нищо, тогава препарата може да бъде изписан. По отношение на приема, специално препарата, който се намира в България, е хубаво да се приема с чаша вода и също неговата бионаличност в организма, т.е. усвояването му се повишава, когато се приема с някаква по-мазна храна. Кога не може да приемате препарата? Препарата не може да го приемате, ако съответно сте бременни. Важно условие е пациентката да не е бременна и съответно да не забременява по време на курса с Roaccutane и определен интервал от време след това, тъй като той има тератогенен ефект по отношение на плода, т.е. могат да настъпат увреждания. Не може да приемате, ако сте алергични към него, ако имате алергия към фастъци също така, тъй като в част от състава му присъстват. Не може да го приемате, ако имате чернодробни заболявания. Също така не трябва да приемате тетрациклини по време на курса. Като от Roaccutane в началото може да се влоши съответно вашето акне. Това е нормално, възниква в първите месеци, след това отшумява. Освен това се развива изключително суха кожа, може да имате екземи. Около устата хейлит, което е екзема на ъгълчетата на устните,
Също така от изключителната сухота, епистаксис, което е кървене от носа. Всъщност хилита, т.е. екземата около устата се смята предиктор т.е. щом това се е случило, значи се е достигнала достатъчна акумулация, т.е. дозата, която е необходима за организма. Масово използван продукт за акне ще бъде проверяван заради 10 самоубийства в Великобритания. Става въпрос за Рокутан. Всъщност има асоциация между употребата на Рокутан и депресивните епизоди при пациентите. Затова е важно да се оцени преди започване на препарата пациента страдал ли от някакви тревожни състояния, депресии, има ли предразположеност в семейството. Това се има предвид при изписване на препарата. Също така се смята, че ако паралелно с приема на Рокутан се приема и фолиева киселина, това би имало позитивен ефект съответно. Това всъщност е много рядко явление, обикновено е свързано с хора, които са предразположени към такива депресивни епизоди. Също така може да доведе до ксерофтам, т.е. сухи очи, дискомфорт, лигавиците в организма и те стават по-сухи. Също така може да доведе до диспарония, което е дискомфорт по време на сексуален акт, тъй като има понижено увлажняване на лигавиците. Също може да има и болки в ставите, затова прекалено екстесивните физически упражнения не са желателни. И трябва да си има предвид, ако се приемат други лекарства, които влияят върху мускулно-скелетната система, като например кортикостероиди, глухицин и други, и да се оптимизира тяхната доза и употреба. Съответно, как по-комфортно вие да преминете през курса на Рокутан и с минимално малко странични реакции. Това, което мога да ви посъветвам, е да накапвате изкуствени сълзи в очите си ежедневно, които ще допринесат за по-увлажнената ви лигавица и по-добър комфорт. Също така важно е да не използвате локални препарати на кожата, т.е. мазила, кремове, лосьони, които биха раздразнили кожата. Също антибиотични кремове, ретиноиди не трябва да ползвате, не трябва да ползвате ексфолиращи средства. Единствено трябва да използвате увлажняващи средства на кожата, които да я хидратират, и също така и фотозащита, като съответно тези увлажняващи средства хубаво да ги нанесете на цялото тяло. Често ръцете започват да страдат при употреба на Рокутан. На тях също е хубаво да се нанася силно увлажняващ продукт, а също така да измивате лицето с по-специфични продукти, например измивни олия, които да са по-хидратиращи, и което би ви дало по-добър комфорт и би предотвратило това нарушаване на кожната бариера, което би настъпило. Друго важно нещо, което трябва да спазвате, е да не употребявате алкохол по време на курса с Рокутан, тъй като той може да има хепатотоксичен, т.е. действие насочено към черния дроб, което е неблагоприятно. Рокутан и процедури. Кога може да се правят, как, защо? Тъй като Рокутана има леко изтъняване на стратум корнеум, което е най-повърхностният слой на епидермиса, и вероятността от появата на различни белези е по-висока, трябва да се спазват определени правила. Тоест, ако се налагат някакви оперативни дейности, които са елективни, т.е. които могат да се отложат във времето, е хубаво да се изчака. По предишните препоръки било 6 месеца, вече по последни проучвания това е 2 седмици. Т.е. след 2 седмици вие може да осъществявате различни елективни операции. По отношение на лазерна епилация, IPL, средно дълбоки пилинги, тях може да ги осъществявате след 2 месеца. И когато става въпрос вече за доста по-дълбоки и по-агресивни процедури, като CO2, фраксел апарат или комбинацията между тях, които често се използват и вече за менажиране на белезите след акне, е необходимо да преминат поне 6 месеца след приема на Рокутан. Ако страдате от акне, е хубаво да вземете на време мерки, за да избегнете възпалението, пигментациите и белезите. А пък ако вече приемате Рокутан, е хубаво да използвате различни продукти, които да предотвратят неговите нежелани реакции. Надявам се всичко, което чухте днес, да е било полезно за вас. Не забравяйте да се абонирате за още такива видеа. Ако имате някакви въпроси, на които не сме отговорили в клипа, може да ги създадете в коментар. Също така може да напишете какви теми биха ви били интересни да дискутираме. Това беше всичко от мен, доктор Илана Петкова и Контур Клиник. Ще се видим в следващия епизод.
повече пъпки. Това е нормално. Не, трябваше да кажа как действа препарат. Освен това има... Не, друго исках да кажа първо. Акне. Това е изключително често... Няма да гледам настрани. За това... Догмахаме ли това да не смущава звука? Оф. Чакай се. Ще кажа за друго нежелано. Диспарония, което е дискомфорт по време на сексуален акт. Може да стане сухо. Едно съм на изпит, малко така се чувства. Просто отново има релапс, възобновяване на акнето. Тук малко се почесах, да не се видя. Много нямам и се забера мисълта. Друго... Останете до края на... Останете до края на клипа. Това дали работи? Работи. Добре. За ролката на зароката. Да, сега ще кажа.